Васе! Ела малко. Ела да те питам нещо. С Васко колко често? Чай сега да не ме чуе, да видим дали той ще даде същия отговор. Веднъж на ден. Мисля, че около един път на ден си казвам. Колко често си казваме с теб обичам те? Четям 2 пъти месечно. Колко? 2 пъти месечно колко? 2 пъти месечно? Да. Моят отговор не беше 2 пъти месечно. Колко пъти месечно? Колко пъти месечно? Моят отговор беше 1 път на ден. Аз едно имам връзка с друг човек. Ами явно. Васи, мама, колко пъти ти казва, колко често ти казва, че те обича? 7. Поне 20 пъти на ден мама ти е казала, не иска, че те обича. Нали? Гушните, мама, много те обичам, котенце. Много те обичам, слънчице. Обичаш ли, мама? Ти обичаш ли, маменка? Да. Мама, колко често ти казва, че те обича? Понякога. Колко понякога? Само ако излизаме вечер. Само ако излизаме вечер, ти казва. Колко излиза вечер? Мама и тати? С децата. С вас като излизаме, защото аз помислих, че ние двамата само като излизаме вечер сами. Всеки ден ли мама ти казва, че те обича? Да, Или не всеки ден? всеки ден. По колко пъти? Колкото тя каже. Колкото тя каже. А ти казваш ли на мама, че я обичаш? Да, Обичаш ли мама? да. Много те обичам, коте.